най-бедните райони на страната, тези на северо-западна България, от тази година се въвежда финансово обучение. В столицата това ще се случва в 95-то СОУ. Галя Русанова е преподавател по икономика в училището в квартал Хаджи Димитър. Освен това и класен ръководител на бъдещи абитуриенти. Почти всички нейни ученици работят след часовете и признават, че макар и пълнолетни, що се отнася до парите им, често срещат затруднения при тяхното разпределение. Камера. Работи. Звук. Давай. Акшн. Работя след училище и спестявам парите си за важни неща. Каза, че работиш. Плосък данък плащаш ли? Не, без да лъза. Кога се плащат данъци? Чул съм, че на края на годината се прави някакъв... Да, но и това не го знам на 100%. Знам, че нещо на края на годината се прави отчет на всичко, примерно, да. В пилотния проект «Моят живот, моите финанси» са включени теория, различни финансови термини и редица практически казуси за решаване, свързани както с частния финансов сектор, така и с различни държавни институции. Как да управляват семейния си или личния си бюджет, как да планират финансово, как да поставят финансови цели. Другото много важно нещо е финансовите продукти и услуги. Със сигурност, ако не сега, те ще ползват за бъдеще такива. Повечето от тях и сега имат дебитни карти, да речем. Оттам нататък в самостоятелния живот ще им предстои да ползват и кредити, и други видове финансови продукти. И за да могат да го правят рационално, изгодно за самите тях, те трябва да знаят основните характеристики. Трябва да знаят как да ги ползват, така, щото да избегнат рисковете, а пък да получат ползите от тях. Нещо като заплата, парите, които за после, какво правиш? Другото много важно нещо, на което сме наблегнали пак в учебния материал, е това трудовоправните отношения и пенсионното осигуряване. Сега, за трудовоправните те им предстои сравнително скоро. В крайна сметка, по един или друг начин започват работа. Важно е да знаят основните неща от типа как се сключва договор, какво трябва да знаят за заплатата си, какви осигуровки им се удържат, за да знаят, че примерно в договора заплатата е бруто, а ще взимат малко по-малко. Но другото е пенсионното осигуряване. Малко им звучи, поне от това, което сме пробвали и тествали до сега, далечно. Но истината е, че в сегашната ситуация, особено когато ролята на държавата все повече ще намалява, те трябва от сега да се замислят за много далечното време 60+. Така че за нас е много важно най-малкото да заострим вниманието към този въпрос, към личната отговорност за финансовото им благополучие. В програмата са включени общо 15 града от Северна България, както и София. Проектът е изготвен с европейско финансиране от Фондация Инициатива за финансова грамотност. Всички учители са преминали през обучение. Те ще преподават по учебно помагало и тетрадка, като са включени и видеоуроци, които да разяснят на пръв поглед лесни финансови услуги, които обаче за младите често се оказват голяма трудност. Трябва да знаят, да речем, каква е разликата между дебитната и кредитната карта. Защо много често родителите им се притесняват да имат дебитни карти, което според мен не е оправдано. Просто има начини, по които можеш да застраховаш проблемите, да се застраховаш от проблеми. И именно това е всъщност едно от нещата, дори на които искаме да ги научим. Какво е плосък данък? Никой не знае. Нещо, което спестяваме, според мен. Да си направиш някакъв данък, но да е по-добър. Да искаш нещо да си купиш и да спестяваш пари за него. Като ти дава пари, примерно на заплата, ти ако си ги спестиш и от друга заплата, така ще имаш повече пари. Искам да направя инвестиция, за да си купя кон. В много страни от Европейския съюз уроците по финансова грамотност започват още от ранна детска възраст.
Очаква се това да се случи и у нас, след като се видят резултатите от пилотния проект, който стартира сега. А те ще се определят от крайния тест и от това какво са научили децата за парите и тяхното управление.